Може ли да се работи на такова място? Невъзможно. За да работим добре, трябва първо да се научим как се подрежда работното място. И докато ученикът подрежда своето работно място, да се запознаем с основните правила. Ако работим с дясната ръка, поставяме инструментите отдясно за по-лесно достигане, материалите отляво, а всички други помощни пособия горе. В средата, точно пред нас, е работната подложка, върху която режем, лепим, оцветяваме. Тя предпазва повърхността на чина. Ако работим с лявата ръка, сменяме местата на материалите и инструментите. Отпадъците събираме в края на чина. Може и малка кутийка за отпадъци, за да ги изхвърлим, когато приключим работа.